Футболистите на Левски направиха две тренировки днес. Сутринта сините влязоха в залата на базата в Драгалевци заради лошото време. След обяд хората на Илиян Илиев се върнаха на стадион Георги Аспарухов. Заниманието пропуснаха Кристобал Рамос и Дъсли Милдер. Португалецът претърпя операция от херния преди няколко дни и в момента не тренира с отбора. Рамос ще започне тренировки след една седмица. Милдер е с болки в кръка, но ще се включи в заниманията на отбора в Кипър. Сините заминават за острова на Афродита в понеделник. Левскарите ще останат в Агия Напа до края на месеца, като ще изиграят две контролни срещи. На 26 януари Левски се изправя срещу швейцарския Арао, а на 30 среща чешкия Виктория Пилзен. В същото време шефовете на Левски ще пратят под наем младия Тодор Чаворски в втородивизионния Пиен Разлог, а Цветелин Тонев в Ботев Враца.